пи на кафе. Пролет идва, това е неоспорим факт, но с нея идва и пролетната умора. Мили мой, прегръщам ви, след малко идвам при вас. Загрижила съм се и съм се замислила много за вас и съм решила тази седмица аз да ви правя кафето. Супер. Ще живате, ще видите какво готино кафе права, ще сте енергични и ще борим заедно пролетната умора. Вече съм направила няколко, оставам и едно да направя. Реших днес да сме на късо еспресо, защото предаване 2 часа и половина трябва да изпием по няколко кафета. Знаете, че е пълна заблуда, че голямото, дългото кафе е... Да, всъщност в него има много повече кофеин. А ирландско няма да ви кафе, обяснявам, правиш, знаете. Ирландско кафе. Ирландско мисля в петък да ви направя. Добре. Всеки ден ще ви правя различно. Но днес, началото на седмица, трябва ни нещо ударно, ободряващо, така че само, че някой трябва да ми помага. Ти си най-подходящ. Ти си бил и барман, така че ще помагаш. Едно ми остана, аз вече ги направих другите. Така че, ей сега, прави и това. Ако искаш, вземи една табла да ги сложим тези. Да. И сега гледай. Това ще го направя най-късо, защото е за мен. Останалите не знаех колко къси... И аз много обичам късо. Къси обичат, но и това ще... Като и кой да ли късо? Да те удари в пети. Добре. Нали знаеш, че италианците на 3 глътки трябва да изпиват кафето си, като вдишват аромата. Май не ги направих много къси, ми се струва. Ай, това ще го дадем. Ма не, това е дамската чашка. Виж, какви съм подбрала. Розови за женичките, синички за вас. Браво. Абе, браво, браво. Много политкоректно и джендърно трябва. Аха. Гледайте. Плясна по задника, ма ти като каза политкоректно. Правило ли ти е впечатление в Италия как пият кафето? Правило ми, аз няма забравя в първата на една репетиция. Имаше 5 минути и казах, да имаме време за кафе. Викам, какво кафе? Аз трябва да седна, запала цигара, да чакам. Чай са, Юли, да видим кои бяха нашите. Чакай и аз да помагам. Ето, това е за Юли. Това ли е мъжка? Да, благодаря. Благодаря, мили момичета. Абе, аз съм... Мисля, че майстор го е правил. Но знаеш ли какво ме направи впечатление? Нещо, което пък съм се чудила откъде идва, след като изпият кафето, удрят чашката. Траквате просто по-силно в чиниката. Не знам дали ти е правил впечатление, не знам какво трябва да рече, но ето, деня започна. Да. Така, с настроение и с кеф. Нали? Много хубаво. Беше прекрасен уикенд, много слънчево време. Май всички сме мръднали извън София. И за Евчето беше така, видях и снимките. Тя, както винаги, разбираме кой къде е бил и как се е забавлявал. Но пак сама, нали? Поне не виждам някой на снимките. Дали е сама, но не са селфите, Юли. Не са ли селфите? Не. Значи имала предложител този път. А, вие конспиратори такива. Вие какво правихте? Нещо интересно? Е, ние бяхме на карабонар. Да. А? Да. Това е... Това вчера беше рождения ден на Иван Ласкин. Да. И идеята за да направим едно събиране на рождения му ден на 10 март в Карабонар се е родила още на погребението му. Мене тогава Лути ми каза за тая идея. Той говорил с местния водач на групата на... Да, на... Бай Стоян, да. Много добра организация беше. И се го разбрали, организацията беше страхотна, имаше страшно много хора. Там му беше ловната дружинка, нали? А Лути също там ходи. Едно от местата, да, Лути ходи на много места, но... Имаше страшно много хора, времето беше разкошно. Да. И прекарването наистина беше... И да ви кажа, просто... Дадох си сметка и аз си мислих за едно от най-големите качества на Иван. Той умееше наистина да събира хора, които си допадат, за които, както казваме, са от една и съща кръвна група. Бай Стоян така даде тон на целия ден, смисъл, че Иван беше весел човек и ние трябва да си спомняме весели и хубави истории. Пяхме много песни, смяхме се, разказвахме си какво ли не. Две китари, акордеон, въобще сериозна работа. Хубаво е било, наистина. Да. А такова хубаво време беше, че то наистина беше удоволствие. Човек, ти ми каза, че ти е било много, че си излязла от София. Много, да, много положителни емоции. Вчера все пак беше сирни заговезни. Да. Простете, колеги, ако има нещо... Простем да ти е прощава и ти. Да. Абе, ние трябва да направим една група на панелиста и да си общуваме, да си прощаваме, да се караме, всички неща, както си му е редно. Искам да кажа всичко, но в група. Което си прави по принцип, но в група. Само ние си знаем, никой друг не знае, да. Но, както си му е редно, трябва да започнем и да работим. Понеделник. Във връзка с сирни заговезни, аз вчера отидах да видя моите родители, защото това е една от онези традиции, които колкото и така
стари да изглеждат или като че ли леко архични, аз харесвам да спазвам. И затова искам да ви анонсирам и първото видео за деня. Там много сериозно е засегнат тази тема с смесването на християнските и езически ритуали. Знаете, днес започват постите, вчера сирни заговезни, искането на прошка. Много важни, хубави български традиции. Краси Ранков ще ни разкажеш за това. Беше издебната Тина Чочева във връзка с новата постановка, в която участва енергични хора. Премиерата беше на 9 март в Сатиричния театър. Още много вкусни теми има в интервюто. Нека да го видим. Здравей, да се зачудят зрителите. Не те намирам от дома в Сатиричния театър, което пак горе до дома. И тази целувка, е така да спориш, за съжаление не от мен. Да, за съжаление. Ще те видим в постановката Енергични хора. Ти за това и си облечен, да. Така. Кажи ми малко повече за твоя образ. Щето ми беше лесно, защото аз по натура съм енергичен човек. Трудното беше да разбера в каква посока върви режисьора. След наистина сериозна работа, продължение на 2 месеца и половина, мисля, че успяхме. Кога можем да гледаме пак представлението? В салона на Сатиричния театър, 15 март и 27 в Перник. И оттам тръгваме на турне. Вчера беше сирени заговезни, празник, на който по традиция се иска прошка. Ти спазваш ли традициите? Този празник за мен е особено важен. Спазвам традициите. Много ми харесва, че в отделни райони на България наистина честването на този празник е впечатляващо по старите и християнски, и езически обичаи. И искаш ли прошка? От кого? Човек трябва да умее да иска и да дава прошка. С годините ми става все по-леко да искам прошка. Наистина, ако към някого през изтеклата година съм сбъркал с нещо, моля да ми прости. Днес обаче почват и постите. Ще постиш ли? Еми да, аз обичам постните гозбички. При нас си показва наистина какви кулинарни шедьоври правиш. Суджуците висят ли саламите още по Балчик? Суджуците и луканките и пастърмите отдавна свършиха. Реколтата в Балчик, как е, всичко наред ли? Ами, за съжаление, малко закъснявам с работата в градината. Но се надявам, че ще успея за летния сезон да подготвя така вкусни домати, краставици. В началото на пролета засадих още 5 дръвчета, 3 райски ябълки и 2 круши. Ракията, тя вече е отлежала. Вкъщи през лятото обикновено винаги е пълно с хора. Заделям нещо и за внуците, като дойдат от Америка и от Англия, да има какво да вкусят нещо истинско от дядо Краси. Изненадващо не натискат много на местните продукти, а на хубавите, големи и вкусни розови домати, които така си произвеждам в градината. Много пъти се спекулира темата за това, че внучетата се обичат повече от децата. Ти мислиш ли така? Не, не. Аз мисля, че на първо място са децата и след това внуците, защото децата са продукт на нашата любов и ако успеем да ги създадем като истински хора, надеждата, че те също ще направят хубави и истински деца. Удоволствието е така комплексно. И си сред тези, които се отличават, че си успял да запазиш своята фантазия, чувството си за хумор. Как го постигаш? Ами, мой любим девиз е: усмихвай се на всичко и всички, въпреки всичко и всички. Това е. Страхотни теми. Може да поговорим за традициите, за искането и даването на прошка, за усмивката като начин на отношение към света. Но, преди това, от миналата седмица с Юли имаме един сериозен спор. Дали, когато си намажеш филия с лютеница и натрошено сирене, отдолу трябва да има масло или не трябва да има масло? Да, аз затова вчера казах ви, че бях при нашите, взел съм един буркан лютеница. Утре предлагам да пребориме пролетната умора, освен с хубаво кафе и с филия с лютеница, да дегустираме върви ли маслото или не върви. Абсолютно, как ще върви? Съгласна съм. Да, всичко е наред, защо?
Защото нещо гледаше Илиан така тъжно. Нещо, какво каза, бе? Илиан казва, да ви казва. Не, всичко направи. Аз се харесвам лютеница с филийка отдолу да има масло. Всичко е наред. Добре, само да попитам, защо мълчиш от сутринта и така погледнеш всъщност. Не, много тежка петък вечер имах и... Тежка петък, 8 март. Чакай, бе, това е трети ден. Чакай. 8 март тя е решила да отбележи и да покаже, че има празник, след като Нуши честития всички дами. Какво каза Нуши, като честития всички дами 8 март? Не, не знам дали имаш. Ти не знам дали имаш, да, беше много. И ти реши да докажеш, че имаш. Да, разбира се. Ти беше и диджей все пак. Ти сме си полезли по стрелятното. Да, вярно, тя беше диджей в един клуб. Гост диджей, не е истински диджей. Тя мултифункционална, мулти-мулти. Да, и просто старите кокали малко сега ги раздадоха. Дайте да се върнем не на лютеница, да, естествено, че лютеница без масло, като има сирене. Благодаря ти. Да, естествено е. Естествено, разбира се. Боже... Антивъпрос, трябва ли под лютеницата филията си да има масло? Трябва да е маслото. Ако приемем, че лютеницата е отгоре, сиренце отдолу, а отдолу е с масълце, може би има някаква логика. Ми ще тестваме. Някаква фернишка логика. Тествайте да се върнем на това, което Краси каза. Ако искате наистина, тъй като сме съвсем близо до вчерашния ден, до прошката, той каза, че с годините му е по-лесно да прощава. Аз не знам защо си мисля, че хората стават по-тежък характер с годините. Стават и по-мнителни. Да, стават и по-малко толерантни, си мисля. Да, определено си мисля, по-сприхави стават възрастните хора. И не си мисля, че с годините е по-лесно да прощават. Даже си мисля, че по-младите хора по-лесно... Тогава зависи от характера на човека, според мен. Зависи от характера на човека. Може би е по-лесно с годините, ако така възприемеш една по-мъдра, философска позиция към живота. Даваш си сметка, че той е кратък, остава малко време, за кога да се сърдиш, за кога да не се опиташ да прокараш мост към даден човек. Въпросът е да бъдем така, да бъдем искрени в тези традиции, защото прошката, която беше вчера, си е една традиция. Обаче да не се превърне това в формалност. Защото аз вчера наблюдавах хора, които просто е така, вместо поздрав, нали, искам прошка, давам прошка, искам прошка. Смисъл, наистина да усещаш това нещо. И то се отнася не само за прошка, отнася се по принцип за спазването на каквито и да е традиции. Напълно съм съгласен. Просто да се усмисля. Дори в Фейсбук вчера изобилстваха постове, искане на прошка и такова. Да. Някакси много проформа седеше това. Тук се отваря другата тема за смесването на езическите и християнските празници, обичаи, традиции. Винаги се раздвоявам в един такъв момент, когато трябва да избера, да спазя. Защото много пъти едното отрича другото. И все пак ми се иска да спазвам българските фолклорни традиции, като не ги наричам езически, а просто български, традиционни, семейни. Което смущава в езически? Кои езически прескачане традиции ти пречат? Прескачане на гуми, палене на това. Прескачане на гуми, няма на огньове сега палят. Гуми на огньове, огньове, да. Ние ако се замислим, той кукирството е езическо и нестинарството. В Гърция, например, се слагат маски, обикалят и имат такива фестивали, както в Венеция, само че те го правят сега на сирни заговорни, оцените се обличат в костюми и обикалят по улица да гонят злите. Езическите ритуали, при условие, че вече не влагаме тази вяра в тях, с която се са правили преди време, си остават наистина като част от фолклора. Едно забавление от бита на българина, което не е лошо да си пазим и да се... Признавам, че единственият езически ритуал, който много ме смущава, е тричането. Стига да не правиш такъв физически ритуал. Това е някакъв тестащи. Това е някакъв извращение. Че халвата на Полилей да те въртят, като си единствено дете и трябва да я хванеш и няма с кой друг да се... Да, ламкаш. Значи ние, според мен, ние малко смесваме тук нещата. Смятам, че всички сме християни, дано да сме искрени християни. А това са някакви такива традиции, които по никакъв повод, нито кукерството, нито халвата. Това е нещо, което е част от бита, от национални или бити традиции, което в никакъв случай не смятам, че влиза противоречие с християнството. Много хора изпълняват само тази част от ритуалите и примерно никой искрено не се сеща да поиска прошка, го прави само. Оттам идва това искане на прошка, според мен, мимоходом, докато вървиш и искаш прошка от някого. Аз не мисля, че езическите ритуали са пречка на някой да поиска прошка. Да. Като става въпрос за прошката, аз мисля, че много важно е времето. В
Времето, както за всичко, е изключително важно и изключително в центъра на нещата, така и за прошката. Защото не знам дали ви прави впечатление, сигурно и вие имате такива примери. Аз имам примерно един случай такъв, в който съм казал, че не искам да имам нищо общо с този човек. Били сме най-близки приятели, вече не. Но с течение на времето, с изминаване на времето, аз преди една-две години, да речем, седнах на една маса с този човек, което означава, че по някакъв начин съм му дал прошка. Мисля си дали пък прошката, искрената прошка, която трябва да се даде, чист християнски начин, не е в момента на в когато си се почувствал обиден, в момента, в който си се почувствал пренебрегнат. Ако тогава успееш на секундата да кажеш, окей, на секундата, прощавам ти, може би това е истинската прошка в оня християнски смисъл. Аз да ви кажа, че голямата сила, която аз казвам, че не съм имал да я направя. Аз си признавам честно за себе си, че има ситуации и постъпки на определени хора, които аз не мога да простя. И до сега има хора, на които не съм простила някакви неща. Сега не мога да бъда лицемерни и да кажа, не, понеже така се изисква, нали, трябва всичко и винаги да простя. Точно за това ти казвам, Крис, защото аз мислех така, минаха едно 15-20 години, той отиде да живее в Америка, в една друга държава, това е мой приятел. В един момент, да, седнахме на една маса, говорихме. Криси много хубаво каза, извинявай, че зависи от характера на човека. Примерно, аз прощавам всичко на всички, такава съм си, не ми е някакъв проблем, нямам нужда от определен ден, за да ми се случи. И на мен не е трудно, да. Просто зависи от характера на човек. Миналата седмица си говорихме пак по една такава тема и много ми хареса това, което каза Криси във връзка с искането и даването на прошка, че тук по-важното не е отношението, не е това, а е осъзнаването. Точно така. Да осъзнаеш, че ти си направил грешка. Това е първата стъпка към това да ти бъде опростено, колкото и библейски да звучи. И аз си мисля, че тук това е цялата работа, защото ясно всички бъркаме. А това е от другата страна. Ти няма как да изискаш това нещо от другата страна. Няма как да изискаш. Но можеш да осъзнаеш, че ти си сбъркал и да поискаш. Не, според мен, ако трябва да дадеш прошка, ти не трябва да чакаш другата страна да осъзнае, защото понякога, ето аз за съжаление пак давам пример с мен, но стана въпрос. Той като че ли нямаше усещане, че нещо че е имало. Спешил, че нещо да. Е имало, да. Че нещо е имало. А аз не искам от него това нещо. Да. Разбираш ли, аз съм дал някаква прошка, но мене въпросът ми е дали тая прошка, минавайки 10, 15, 20 години, в един момент не е просто размита от времето. Не може и така, да, но въпреки. И дали истинската сила не е да дадеш в момента, да кажеш окей. Илиан казва друго и аз съм на това мнение, че наистина трябва да си осъзнаваш грешките. Не можеш само да си прощаваме, аз ти прощавам. Просто другия виновен, ти пак имаш, трябва да търсиш и двете страни трябва да осъзнаят какво са направили. Напълно съм съгласен и изисква се дори не толкова благородство, не толкова някаква свръхсила. Просто малко повече вглеждане в себе си, защото ежедневно, дори напълно несъзнателно, без каквото и да е било там лошо, нараняваме, обиждаме. И е много важно да можеш да дигнеш ръка. Тези дребни неща, за които говориш, да, всеки хвърля някакви думи, без да се замисли, те се прощават по-леко, но аз съм имала такъв разговор с Леля ми, като ви казах, че всичко мога да простя и наистина мисля така. Тя ми каза колко дълбоки обиди си имала и колко дълбоко си била наранявана. От особено значение, ако някой е наранил детето ти и срещу него имало нещо, дали ще можеш така леко да простиш, не знам и се моля да не ме изпитва Господ по такъв начин. Освен прошката, тук има една много интересна тема. Аз съм много впечатлена, много искам да отидам на гости на Бълчик. На Краси Ранко. Матам домати, матам краси. Ама знаеш колко хубаво ни е готвил. Той наистина е много добър, Криси, кулинари. Събира и това, което преди предаването ти ми каза, че искаш да говорим за бухемство. Да, изчезващото бухемство, да. Да. Той е такъв човек. Той събира хора. Масата не е, освен че е добър кулинар, е само повод да се съберат и да се случват много хубави разговори. Но, Криси, аз предлагам това да се случи и лятото, след като са свършили постите и отново има суджуци и лукани. Абе, по всяко време може. По всяко време. Не, еми тогава. Ама той ще пости. Не знам дали ще постиш, но знам, че до вечера ще гледаш капките. Така. И много хубави неща съм сигурна, че ще видим и тази вечер, но има неща, които зрителите не успяват да видят. Тези, които се случват за кулисите. Да, Маги пусна едно видео точно преди предишния лайв, това, което се случва в гримьорната, я да го погледнем. Ако
ако може да се... Всички фенове на Рачков са в Фейсбук и чакат две капки вода. Да. Заповядай. Имам официален Фейсбук профил, пише официал. Другите Зуека ги пуска. Ето го и Зуека. Пускал съм от 4. Имат над 70 хиляди. И четирите заедно. Ето човек, който въобще не се вълнува от никакъв Фейсбук и от абсолютно нищо. Нямаш ли Фейсбук? Маги, понеже се къпя, загаси и... Ще се почнеш да се къпеш ли? С костюма? С костюма? Пробата е окей. Окей, чуваме се, меси. Слушалката работи, Маги не чува. Няма проблем. Глух е. Казвай, минем текст или... Да, ама така не мога в тази среда. Мите, искаш да минаш някакъв текст? Мислях, че си го знаеш целия, винаги си го знаеш. Аз знаеш, че съм амбициозен провинциалист, така че... Аз и на Зуйка казвам думички. Ани, здравей! На живо си във Фейсбук. Те покажа на Джуди, че... Загаси това животно, ще се преобличам. На Джуди, че... Ще се съобличаш ли? Чакай, ама сега всички ще гледат вече. Кажи, че се съобличаш. Виждаш, че съм на сватба. Ще се обличам. Загаси го това нещо. Ами е любимата риска. Загаси това животно, да. Какво не снимам тука? Значи аз сега, като ви гледам и като гледам каква е атмосферата в гримьорната, ми е ясно и защо се получава така добре предаването. Страшно е важно да има дух. Това са хора, които се обичат, които са приятели, което по никакъв повод не пречи на професионализма. И шапки долу пред невероятни импровизаторски таланта Рачков и Зуека. Просто невероятни, абсолютно, невероятни. Да. Отвътре им идва. Много, много хубаво се получава. Панела ви харесва. Да. И ви целуваме. Да, и така, фънки. А, Маги, и чакаме следващия път видео на живо от гримьорната на изпълнителите. Да. Сега видяхме тая част, но... Не, това не може частно... да се... всъщност може. Защо па да не може? Не, защо? Защото те се крият от нас, не знаеш. Знам, те в последния момент излизат. Това е Маги и Жури, да. Да. Еми, не знам, изненада и с някакво друго по-трудно. Интересно видео. Интересно, да. Не, може той да заснеме видеото, ако съответно не е в журито. Ако примерно от жури е вместо да. Него... Колеги, до вечера ще видим какво ще стане. Да. Много ще ми бъде интересно, но аз сега предлагам първо да дадем дума на рекламата, защото после анонсирам нещо супер интересно.